По целият той договор, който сме го подпишали. Трета работа, водност на реформите. Аз не знам, той Никола Груевски, дали още го сънувате. 7 години човекът не е на власт, 8 години ВМРО не е на власт. Ама аз ви е духовен отец, значи, той мене не ми е ясна. Сборуваме сега за реформи в безбедностен сектор. Айде. Еве за реформи, аз бе включен в сите. Ама отговорите и дали ваше на сега. Еве, да се вратим на така почнахте ви. Реформите са направили реформи и тия реформи имали ефект. Тия реформи вие ще ги правите, абсолютно нямат ефект. Дойде прибе тука, гошетавте по керамиди няколко месеца и му кажувавте ова ке би дава, кога ке би. Значи сите четири закони реформски, които ще ги донесовте вие. И не може да кажете дека опозицията била кочничар на тези закони, затоа што дел од тие закони се двотретинско мнозинство изгласани. Значи тука тезата ви паѓа вода. Закон за следење на комуникации, директорот нота се бира со двотретинско, законот за агенцијата. Закон за следење на комуникации. Чекај, извинете само да завршам. Извинете,